Ами, как ги правим видео отговорите? Как да отговоря? Аз видео отговор. Значи влизаш в YouTube, за стотен път го обяснявам сигурно. И не съм единствената. Значи влизаш в YouTube, там горе има upload, добрал, там до търсачката. И на upload, нали трябва да имаш регистрация, чай, че посърби. Трябва да имаш регистрация. Сериозно ли са? Трябва да имаш регистрация, натискаш на upload, и се записваш. И след това трябва да имаш камера и се записваш, след това го качваш в YouTube, копираш линка, отговаряш, и след това... И след това линка към клипчето ти го слагаш като отговор. Това е.